За ребърцата съм си взел два патронажа, които са сравнително малки, общо излязаха около 550 грама. За да се съберат в Instant Pot ги разделям на две. Вкусяването, което включва сол, чесън на гранули, светъл соев сос. Хубаво е ребърцата да престоят с тази марината минимум 1 час, но ако нямате време, може и директно да ги заредите да се готвят. В пота слагам една чаша топла вода и върху решетката подреждам ребрата. Пускам на 18 минути под високо налягане, след това ще ги оставя за още 10, естествено изпускане на налягането. Докато се готвят, имам време да си приготвя и глейза, с който после ще ги намажа, за да придобият апетитен цвят. Той отново включва соев сос, зехтин или олио, няколко капки тъмен соев сос, няколко щипки черен пипер, в моят случай аз използвам микс от различни пипери и богато количество мед. И на последно място, но не и по важност, добавям 4 скилитки чесън. Той дава един изключително приятен вкус в комбинация с соевият сос и меда. Варя на котлона за около 2 минути при постоянно бъркане и дърпам на страна. След като са минали 10 минути на натурално освобождаване на налягането, изпускам останалата пара, вадя ребрата и ги намазвам от двете страни с глазурата. След като ги върна обратно в пота, сменям капаците с този за Air Fry и настройвам таймера на 8 минутки и 200 градуса. По средата на печенето ще намажа ребърцата още веднъж с глазурата. Резултатът е изключително апетитен. Готвенето под налягане ги е направил крехки, а с капака за Air Fry сме постигнали тази невероятна коричка.